И вие ли тръпнете в очакване на пролетта, за да откриете най-накрая градинарския сезон? Ами ако ви кажа, че губите безценно време, че най-опитните градинари започват да сеят, докато другите още чистят есенните листа. Звучи ли ви странно? Днес ще разбием основния стереотип в градинарството и ще ви представим топ 7 култури, които е много по-добре да засеете през есента, отколкото на пролет. Пригответе се да бъдете изненадани, защото този метод не само ще ви донесе най-ранната реколта, но и ще направи растенията ви в пъти по-силни. Гледайте до края, за да разберете как, с минимални усилия през есента, да постигнете максимални резултати на пролет и да предизвикате зависта на всичките си съседи. Но нека да видим къде е магията на есенното засяване. Това не е просто посади и забрави. Това е гениален начин да използваме силата на самата природа. Представете си, семената, засети през есента, преминават през естествена стратификация. Казано по-просто, те се каляват. Зимният студ и пролетното топене на снега създават за тях перфектни условия. Те набъбват точно когато трябва и започват да растат при първата възможност, изпреварвайки пролетните посеви с 2, а понякога и с 3 седмици. Тези растения от самото си раждане имат железен имунитет. Не се страхуват от късните пролетни слани, кореновата им система е много по-мощна и са доста по-устойчиви на вредители и болести. А най-големият бонус – освобождавате си огромно количество време през пролетта, когато всеки ден е от значение. Вместо да се занимавате с сеитба, ще се наслаждавате на вече поникналите, силни и синхронни поници. И така, нашият хит-парад започва с краля на есенното засаждане – зимния чесън. Много хора го съдят по навик, но малцина осъзнават колко е изгодно това. Чесънът, засаден през есента, успява да се вкорени преди първите слани, но без да покълне. Цяла зима той трупа сили под снежното одеяло, за да избухне на пролет с мощна зелена маса, един от първите в градината. В резултат на това, главите на зимния чесън стават много по-едри, сочни и силни, отколкото при пролетния, засаден през пролетта. Освен това, ще го извадите още в средата на лятото, като освободите лехата за повторни посеви, например за бързо растящи зеленчуци или подправки. Това е истински конвейер за реколта. Представете си, от едно и също място получавате двойна полза. Основната тайна е да изберете правилното време за засаждане. Трябва да го направите 3 до 4 седмици преди настъпването на трайни студове. Така скелитките ще имат време да се вкоренят. Твърде ранното засаждане ще доведе до покълване, а твърде късното – до измръзване. Така че следете внимателно дългосрочната прогноза за времето. Ако искате да получите наистина гигантски глави зимен чесън, трябва да обърнете сериозно внимание на подготовката. Не се пестете от усилия, защото трудът ви ще се върне стократно. За садене избирайте най-едрите и здрави скелитки от външния ред на луковицата. Преди самото засаждане задължително трябва да ги дезинфекцирате. Може да използвате разтвор от калиев перманганат, син камък или някакъв специален биопрепарат. Лехата подгответе предварително. Внесете в нея компост или добре огнил оборски тор, но в никакъв случай не слагайте пресен. Той е директен път към гъбични заболявания. Засадете скелитките на дълбочина около 5 до 7 см, като дъното им сочи надолу. Разстоянието между тях оставете 10 до 15 см, за да има място главата да се развива. След засаждането, лехата може да бъде мулчирана с торф, паднали листа или иглолистни клонки. Това ще създаде допълнителна защита от студовете и ще помогне за задържане на влагата през пролетта. А на пролет, щом се появят първите стръкове, не забравяйте да подхраните чесъна с азотен тор, например с настойка от лопен или урея, за да му дадете мощен старт за растеж. Следващ в списъка ни е лукът арпаджик. Да, и него може и трябва да го засадите есента. Мнозина се притесняват, че ще измръзне или ще отиде на стрелка, но това са просто митове, породени от неправилна агротехника. Есенното засаждане на лука ни дава възможност да приберем реколтата
3-4 седмици по-рано от обикновено. Главите лук стават по-едри и здрави, тъй като растението успява да формира мощна коренова система преди настъпването на летните жеги и преди появата на луковата муха, основният враг на всеки градинар. Напролет такъв лук почти не се нуждае от поливане, защото напълно му стига водата от топенето на снега. Представете си каква икономия на сили и време. За есенно засаждане са подходящи специални зимни, зимуващи сортове, които са по-студоустойчиви, но основната тайна се крие в размера на арпаджика. Трябва да избирате най-дребните луковички с диаметър до 1 см, така наречената дребна фракция. Именно този дребен арпаджик не отива на стрелка и дава най-едрата глава лук. По-едрите фракции обаче наистина могат да тръгнат на стрелка и е по-добре да ги запазите за пролетта, за да получите ранни зелени пера. Техниката за засаждане на зимен лук много прилича на тази причесана. Лехата трябва да подготвим на слънчево място, където пролетно време не се задържа вода. Внасяме органична материя и комплексен минерален тор с преобладаващо съдържание на фосфор и калий. Тези елементи са отговорни за издръжливостта на растението през зимата и доброто развитие на корените. Засаждаме арпаджика на дълбочина около 4 до 5 см. Важно е над шийката на луковичката да има слой пръст от 2-3 см. Разстоянието между луковичките трябва да бъде около 10 см. След засаждането, както и причесана, е препоръчително лехата да се мулчира. Това не само ще запази топлината на посевите, но и през пролетта ще попречи на растежа на плевелите, което значително ще улесни грижите ви. На пролет, щом снегът се стопи, можете внимателно да отстраните мулча. Така почвата ще се затопли по-бързо и лукът бързо ще тръгне да расте. Първото подхранване с азот се прави върху младите стръкчета. Следвайки тези прости правила, гарантирано ще получите отлична реколта от едър и здрав лук, докато другите тепърва се подготвят за засаждане. Да преминем към морковите. Сеенето на моркови под зима е истинско майсторство за градинаря-иноватор. Мнозина го смятат за рисковано, но всъщност това е един от най-ефективните начини да си осигурите супер ранна реколта от сладки и сочни кореноплоди. Морковите, засадени преди зимата, поникват веднага, щом снегът се стопи. Поникналите растения използват цялата пролетна влага, което им позволява бързо да натрупат маса. Тези растения страдат по-малко от основния вредител – морковната муха. До момента на масовото й летене, морковите вече са успели да укрепнат. В резултат на това, вие прибирате реколтата още в края на юни, когато ранните моркови на пазара са изключително скъпи. Ще можете да се насладите на свежи кореноплоди направо от градината, докато морковите от пролетната сеитба тепърва ще образуват листна маса. Разбира се, тези моркови не са предназначени за дълго зимно съхранение, те са създадени, за да им се наслаждаваме през лятото. Но не е ли това най-голямото удоволствие от собствената градина да ядеш свежи зеленчуци направо от лехата? Ключовото нещо при зимното засяване на моркови е изборът на време и подготовката на лехата. Трябва да се сее, когато почвата вече е леко замръзнала, а температурите стабилно се задържат около нулата или малко под нея. Ако засеете твърде рано, докато земята е топла, семената могат да покълнат и да загинат от студа. Ето защо лехата трябва да се подготви предварително, докато почвата все още е мека. Трябва да се прекопае добре, да се разрохка и да се направят браздички с дълбочина 2-3 см. И чакате. Пригответе си пакет с суха почва или смес от торф и пясък за запълване на браздичките. И когато настъпи съответният ден, просто разпръсквате сухите семена в замръзналите браздички и ги покривате с предварително приготвената суха пръст. Сеитбената норма трябва да се увеличи с около 20 до 30% в сравнение с пролетната, тъй като част от семената може да не оцелее през зимата. И в никакъв случай не поливайте. Семената трябва да спят до пролетта. Този прост, но ефективен метод ще ви позволи да берете реколта месец по-рано.
Друг кореноплод, който се чувства отлично при подзимно засяване, това е цвеклото. Принципът тук е същият като при морковите. Осигуряваме си много ранна реколта за лятна консумация. Първите нежни кореноплоди могат да бъдат прибрани още в края на юни, когато достигнат размера на топка за пинг-понг. Можете да ги ползвате за приготвяне на летни боршове, салати или просто да ги запечете. Младата ботва на цвеклото е изобщо отделен деликатес. Можете да я добавяте в супи и салати. Тя е истински склад за витамини. Основното притеснение на много градинари е цъфтежът. Наистина, някои сортове цвекло при подзимно засяване могат да изцъфтят, без да образуват кореноплод. Но това лесно може да се избегне. Първо, трябва да изберете специални студоустойчиви сортове, които са резистентни на цъфтеж. Например, подзимния А474 или хладоустойчива 19. Второ, както и при морковите, трябва да сеете в замръзнала почва, за да изключите есенното покълване. Следвайки тези правила, ще забравите за проблема с цъфтежа. Нека се спрем по-подробно на агротехниката при подзимния посев на цвекло, тъй като тук има важни нюанси. Цвеклото обича плодородна, рохкава почва с неутрална реакция. Затова лехата се подготвя още от есента. Добавяме компост и дървесна пепел, която не само неутрализира киселинността на почвата, но е и отличен източник на калий и микроелементи. Браздата трябва да е дълбока около 3 до 4 см. Семената на цвеклото всъщност са плодни съцветия, от които може да израснат няколко растения. Затова не бива да сеете прекалено нагъсто, за да не се налага на пролет да правите изморително прореждане. Сеем с сухи семена в замръзнала земя, покриваме с суха почва и задължително мулчираме отгоре. На пролет, щом се появят първите кълнове, те трябва да се проредят, като се оставя разстояние от 5 до 7 см между растенията. Второто прореждане се прави, когато кореноплодите достигнат диаметър от 2 до 3 см. Извадените растения са идеални за консумация като първи витаминозен зеленчук или млади листа. Ранната реколта от цвекло е лесна за постигане, стига да знаете тези малки хитрини. Сега да поговорим за истинския спринтьор на нашите лехи – репичките. Кой не обича да си похапне хрупкави, свежи репички още в самото начало на градинския сезон? Предзимно сеене позволява да получим тази реколта рекордно рано, още в края на април или началото на май. Представете си, за майските празници вече ще имате собствени репички, а не купени от магазина. Пролетната влага и все още не горещото слънце са идеалните условия за формирането на сочни и нежни кореноплоди. Докато при пролетното сеене често попадаме в жеги, при които репичките бързо изкласяват, стават жилави и горчиви. Предзимното сеене решава този проблем. Освен това, в ранна пролет все още няма кръстоцветна бълха, най-големият враг на репичките, който може да надупчи листата и да унищожи цялата ви реколта. Така че, засявайки репичките през есента, вие не само печелите време, но и си спестявате борбата с вредителите. Това е идеалният вариант за всички, които искат да си откъснат първия хрупкав витамин директно от собствената леха. За подзимно засяване на репички избирайте само ранно зрели сортове, които са устойчиви на стрелкуване, като например жара, френска закуска или заря. Схемата за засяване е същата като при морковите и цвеклото. Подгответе лехата предварително на слънчево място и направете плитки браздички, около 2 см дълбоки. Изчакайте земята да замръзне леко и да се стегне от мразеца. След това разпръснете семената, но не прекалено гъсто. Както при морковите, нормата на сеитба трябва леко да се увеличи. Засипете с суха почва и леко оплътнете. На пролет, веднага щом снегът се стопи, можете да поставите дъги над лехата и да я покриете с агротекстил. Този прост трик ще ускори покълването и озряването на реколтата с още седмица или седмица и половина. Ще се удивите колко бързо под покритието ще започнат да се наливат вашите кореноплоди.
крайна сметка, вие получавате екологично чист продукт, отгледан без никаква химия, при това в най-ранните срокове. Не е ли това мечтата на всеки градинар? Непременно опитайте този метод и гарантирам, че повече никога няма да сеете репички на пролет. Разбира се, не трябва да забравяме и свежите зелени подправки. Копърът, магданозът, кориандърът, спанакът и зелената салата, всички тези култури са идеални за предизимна сеитба. Зеленината, която е преживяла зимата в почвата, става особено ароматна, сочна и крехка. Тя никне буквално изпод снега, когато по дърветата все още няма листа. Така вие си осигурявате първата витаминозна реколта за масата, докато вашите съседи едва сега започват да прекопават градините си. Това е особено важно за копъра и кориандъра, които при пролетна сеитба и горещо време много бързо стрелкуват, пускат цветонос. Предизимната сеитба удължава периода, в който може да берете свежа зелена маса. Същото важи и за спанака. Той обича хладното време и точно в ранна пролет натрупва най-едрите и сочни листа. А листното магданозено семе, посято преди зимата, ще даде свежа зеления много по-рано от магданоза, който е презимувал от миналата година. Технологията за предзимна сеитба на зелени е изключително проста. Тъй като семената на тези култури са дребни, трябва да подготвите лехата особено внимателно. Тя трябва да бъде равна и рохкава. Браздата трябва да е съвсем плитка, само сантиметър и половина, 2. Може да се сее доста гъсто, особено копърът. И отново, най-важното правило – сейте в леко замръзнала земя с сухи семена и засипете с суха пръст. Не поливайте. Напролет тази зеленина няма да изисква от вас почти никакви грижи, освен редовно плевене. Естествената влага ще й бъде напълно достатъчна. Вие просто ще идвате и ще берете свежа реколта. Това е истински подарък за всички, които обичат свежи салати и искат да си набавят витамини, възможно най-рано. Като засеете зелени през есента, ще осигурите на себе си и на семейството си пресни подправки за цялата пролет, спестявайки едновременно време и пари. Опитайте да отделите една малка леха за предзимна сеитба на зеленина и сами ще се убедите колко е удобно и ефективно. Мнозина ще се изненадат, но под зимата може да се сеят не само зеленчуци, а и някои цветя. Това е чудесен начин да си осигурите ранен и обилен цъфтеж, както и да отгледате по-силни и закалени растения. Цветята, които са преминали естествена стратификация, цъфтят по-рано, по-дълго и по-пишно. Те са и по-устойчиви на болести и на всякакви капризи на времето. За есенно засяване идеално подхождат много едногодишни цветя, които по принцип се размножават чрез самозасяване. Това са, например, невенът, космосът, ешолцията, метличината, иберисът, алисумът, делфиниумът и лупината. Представете си, напролет, веднага щом снегът се стопи, при вас вече ще има дружни поници от цветя. Те ще цъфнат няколко седмици по-рано от тези, които засявате през пролетта. Вашата градина ще се изпълни с живот и цвят, една от първите в целия район. Това е не само красиво, но е и полезно за самата градина. Например, невенът прогонва много вредители и е чудесен сидерат. Подзимното засяване на цветя не се различава особено от това на зеленчуците. Избираме място, подготвяме почвата, правим браздички или просто разпръскваме семената по повърхността, ако са много дребни. Сеем, когато земята е леко премръзнала, за да не покълнат семената преждевременно. Отгоре покриваме с тънък слой сух торф или пясък. Също така е добре да увеличим посевната норма, тъй като не всички семена може да преживеят зимата. Напролет, когато поникнат, трябва само да ги проредим, като оставим най-силните растения да имат достатъчно място за развитие. Този метод е особено подходящ за създаване на цветни лехи в естествен, природен стил, например за мавританска ливада. Просто смесвате семената на различни цветя и ги разпръсквате в предвиденото място. Напролет ви очаква истински цветен килим. Това е чудесна алтернатива на отглеждането на разсадна перваза, което изисква много внимание, място
и допълнително осветление. Природата ще свърши всичко вместо вас. Нека сега обърнем внимание на пащърнака. Този кореноплод е незаслужено пренебрегнат от повечето градинари, а това е голяма грешка. Той притежава уникален пикантен вкус и аромат, а освен това е и много полезен. Но той има една особеност. Семената му, покрити с етерични масла, поникват много трудно. При пролетно засяване, поникване може да се чака много дълго, понякога до цял месец и често не е равномерно. Есенното засяване напълно решава този проблем. През зимата етеричните масла от семената се измиват и на пролет те покълват много бързо и дружно. Растенията стават мощни, а кореноплодите – едри и гладки. Нещо повече, смята се, че пащърнакът, който е преживял студовете в почвата, става много по-сладък и ароматен. Това е случаят, в който есенното засяване не е просто алтернатива, а единственият правилен начин да получите богата реколта без излишни главоболия. Ако още не сте опитвали да отглеждате пащърнак, започнете точно с есенното засяване. За пащърнака трябва да изберете слънчево място с дълбоко обработена и плодородна почва. Както и морковите, той не обича прясна органика. Лехата се подготвя още от есента, като се правят браздички с дълбочина 2-3 см. Сроковете за засяване са като за повечето култури. Изчакваме първите леки слани. Семената на пащърнака са доста едри, което улеснява засяването им на желаното разстояние около 5 до 7 см едно от друго. Засипваме с суха почва и мулчираме. На пролет пащърнакът ще поникне един от първите. Грижата за него е минимална, основно плевене и разрохкване. Той е доста устойчив на суша, но в голяма жега ще бъде благодарен за малко поливане. Пащърнакът се прибира късно през есента, след като паднат първите слани. Точно тогава той натрупва максимално количество захари. Съхранява се отлично, практически през цялата зима, без да губи от вкусовите си качества. Не пропускайте да отделите ъгълче във вашата градина за този забележителен кореноплод, той със сигурност няма да ви разочарова. Нека накратко обобщим и обсъдим основните грешки, които трябва да избягвате при подзимния посев. Грешка номер 1 – неподходящото време. Ако побързате и посеете в топла земя, семената ще покълнат и ще загинат през зимата. Ако закъснеете и сеете върху дълбоко замръзнала почва или вече върху сняг, семената може да не успеят да се закрепят в нея и през пролетта ще бъдат отнесени от снеготопенето. Идеалният момент е, когато горният слой на почвата вече е леко замръзнал, а дневната температура се задържа около нулата. Грешка номер 2. Неподходящото място. Лехите за подзимно сеене трябва да се разполагат на по-високи слънчеви места, където през пролетта не се задържа разтопена вода. В ниските места вашите семена могат просто да се наводнят и да изгният. Затова избирайте мястото разумно, за предпочитане с лек южен наклон, за да може почвата да се затопля по-бързо на пролет. Третата често срещана грешка е поливането. Запомнете го веднъж завинаги. Зимните посеви никога не се поливат. Вашата задача е да изпратите семената в зимен покой, а не да ги стимулирате да покълнат. Влагата, която ще се появи през пролетта след топенето на снега, ще им бъде повече от достатъчна. Грешка номер 4 е недостатъчната подготовка на почвата. Лехата трябва да бъде прекопана, разрохлена и заравнена предварително, докато земята все още е мека. Опитът да направите това с вече замръзнала почва е безсмислено и изключително трудно занимание. И накрая, петата грешка – пестенето на семена. При есенната сеитба винаги увеличавайте нормата на засяване с 20-30, че дори и 5-10%. Това е застраховка за случай на сурова зима. Част от семената неизбежно ще загинат и това е съвсем нормално. По-добре през пролетта да проредите гъстите поници, отколкото да получите празна леха. Избягвайки тези прости грешки, вие гарантирано ще постигнете успех. Друг важен момент
е подборът на сортове. Не всички сортове са подходящи за засяване преди зимата. Дайте предимство на специални студоустойчиви или зимни сортове. Производителите на семена обикновено отбелязват тази информация върху опаковката. По правило, това са ранозрели сортове, които не са склонни към изкласяване. Например, при морковите работете с сортове като Нанска 4 или Лусино-Островска 13. За цвеклото – подзимня А474, а за лука – специални зимни хибриди. Четете внимателно описанието на сорта преди да купите. Така ще си спестите разочарования и не се страхувайте да експериментирате. Отделете си малки пробни лехи и опитайте да засеете различни култури и сортове преди зимата. По този начин ще можете да откриете кои са най-подходящите точно за вашия климат и вашата почва. Личният опит е най-ценният учител в градинарството. И така, в заключение, нека още веднъж подчертаем основната идея. Зимният посев не е някаква екзотика, а мъдър и логичен агрономически метод, подсказана ни от самата природа. Той ни позволява да работим в хармония с природните цикли, а не против тях. Използваме зимния период на покой, за да подготвим семената за активния им пролетен старт. В резултат на това получаваме по-силни, по-здрави растения и много по-ранна реколта. Това ни дава възможност не само да удължим сезона на свежите зеленчуци, но и значително да намалим усилията си през най-натоварения пролетен период. Това е инвестиция на вашето есенно време, която ще донесе щедри дивиденти през пролетта. Това е технология за интелигентни и може би дори малко мързеливи градинари, които ценят времето си и искат максимален резултат с минимални усилия. Така че тази есен не бързайте да приключвате със сезона в градината. Най-интересното тепърва предстои. И така, нека да обобщим наученото. Днес разбрахме, че есента не е краят, а всъщност началото на новия градинарски сезон. Засяването преди зимата на чесън, лук, моркови, червено цвекло, репички, зеленолистни подправки и дори цветя не е просто възможно, а често е най-добрият начин да постигнете невероятни резултати. Представете си за момент. Идва май. Съседите все още гледат гола земя по лехите, а вие вече си хапвате хрупкави репички, правите салата от най-свеж спанак и копър и се наслаждавате на първите ярки цветя. Това не е магия, а просто грамотно планиране и използване на природните закони. Така получавате силни, калени растения, спестявате скъпоценно пролетно време и прибирате реколтата си няколко седмици по-рано. Точно това е онзи голям обрат, който може коренно да промени вашия подход към градинарството. Благодаря ви, че останахте с нас до края на това видео. Надявам се да сте научили нещо ново и полезно. Ако е така, не забравяйте да натиснете бутона «Харесва ми» и да се абонирате за канала ни, за да не пропускате и другите градинарски тайни. А сега въпрос към вас. Кои култури вече сте пробвали да засеете преди зимата или може би имате свои тайни и хитринки? Задължително споделете опита си в коментарите. Нека се учим един от друг и да създадем най-полезното общество от градинари.